Здравейте и добре дошли, уважаеми зрители! Днес, уважаеми зрители, продължаваме дозата Resident Evil. Този път ще ви забъркам с Resident Evil 3 Remake. Миналия път ви демонстрирах, показах ви играта Resident Evil 2 Remake. А този път ще изиграеме демото на Resident Evil 3 Remake. Resident Evil 3. Този път, ето, започва cutscene, уважаеми зрители. Този път ще го играеме с ета маска Jill Valentine, уважаеми зрители. Оригинала на играта излиза 99-та година, а през началото на 2020-та е направен ремейк на играта. Действието се развива отново в Raccoon City и общо взето се развива точно след малко след случките, които се случват в Resident Evil 2. И да, желая на всички приятно гледане, да разцъкаме демото, да видим какво представлява Resident Evil 3 този път. И да, желая ви приятно гледане. Играта отново е, както всички поредици на Resident Evil, е 18+, има доста грозни сцени, така че гледайте на ваша отговорност, ако нямате годините, уважаеми зрители. Отново зомби апокалипсис, отново още една доза хорор, екшън. Да видим какво се случва. Тада, тази част я цъкаме с Джил, женски персонаж. Това е нейн колега, Карлос. Те са полицаи, общо взето. Доколкото знам от трейлери, уважаеми зрители, тук има едно биологично оръжие в лицето на Немезис, така е наречено. Чудовище, което е лабораторно създадено. И ние трябва да се бориме, освен срещу зомбитата, трябва да се бориме и срещу него. А той е доста силен. В смисъл, почти безсмъртен, може да се каже. Който ни преследва в играта. Така, сега стига съм приказвал, дайте да се съсредоточим към игричката. Така, супер тъмно, супер мрачно, уважаеми зрители. Така. Тук не съм сигурен, но мисля, че в Resident Evil 3 нямаме опция да играеме с други герои, а играеме само с Джил. Докато в двойката, както споменах, може да изиграеме играта с Леон и съответно след това да изиграеме гледната точка на Клер. Така, събираме си Gunpowder. Някакви билки, с които от предното демо знаем, че мога да се хилваме. Тук тия кутии може да ги чупиме, за да... А това е Gunpowder. Ага! Значи с Gunpowder, уважаеми зрители, като го комбинираме, си правим патрони за пистолета. А с... ножа само да щупиме тук кутията, в която имаме някакви подаръци, със сигурност. Така.
Леко джил. Залиташ като пияна. Това го има тук в тая поредица, уважаеми зрители, промяна, че може да доджваме, е по този начин, малко или много, червени билки. Така. Тия червени билки мога ги комбинираме с зелените билки. Добре, това е един вид по-силен хил ще ни направи, като ни падне евентуално кръвта. Сменям ножа с пистолет и продължавам. Така. Това. А това е сторич. Това е сторич, уважаеми зрители. Може да поставяме излишните айтеми, които намираме тук. Като си препълниме местото. Сега действаме. Мале, мале. Тук е супер тъмно и мрачно. Ето го, красавеца. Ай сега. Трудността с прицелването с джойстик, уважаеми зрители. Не! Как да помпам по-бързо? Това не става така. Лягай, о, изрут. Падай, бе. Не, махай се. Добре. Добре. Уважаеми зрители. Отново са направени зомбитата трудно да умират. Изхабяваме супер много патрони, особено когато не може да ги уцелиме в главата. И умират супер. Супер трудно. Има доста кръв. Сигурно има зомбита. Така, тук виждам патрони. Винаги са полезни. Особено в тази игра. Там виждам сянка на изрод. Мръсен, долен. Така. Ето го. Мале, тук има още един. Стига, ле. Я да дожнем малко. А, умирай, де. Добре. Цели го два пъти в главата и пада. Плюс 10 патрона в тялото. Добре сме. Айде. Леко не ми залитай. Айде, добре. Не викай. Като мисля да минеме така на ръж. Да не се мутаеме много. Тука. И аз нищо не виждам, уважаеми зрители. Караме. Тук има някакъв. А тия какво? Бутат барикадата. Само нема бутате, ей. Ще си чупиме тази кутия. Ай, не така да е. Бъркам копчетата, уважаеми зрители. Какво е това? Gunpowder, добре. Еми за момента, окей. Okay. Тия бутат барикарата из роди. Тук има други. Малко кътсин. Така. Какво става сега? Тук ни е пре... Има пожар и ни прегражда пътя, по който може да минеме. Трябва да намериме маркуч. Добре. За пожарния кран да намериме маркуч. Мале, тия бутнаха. Това, уважаеми зрители. Е, сега ще е купон. О, ма ние тук имаме такова, бе. Ела тук сега. Тук имаме варел.
Айде! Айде! А той я? Ау! Е, нема, това е положението. Махи се. Додж? Не. Я хилче. Добре. То мисля да го остава да не го. Добре. Тук има някакво. О, идеално. Аре малко да ви нажа. Сток. Тук бързо покритех. Минавам, уважаеми зрители, се мах. Тук в мрака нищо не виждам, но... Добре. Тука. Тук нещо. Важно е, че няма зомбите. Имаме кутия. Пръсвам кутията. Билки. Идеално. За хилче. Тук някой дъвче нещо някъде. Само дано не е при мен. Така. Яръж. Мацка. Давай, бягай бързо. Тука. Добре, може да е малко по-светло. Така. Тук имаме врата. Айде, де. Сейфче. За това сейфче трябва комбинация някаква. Код. Добре. Тук е някакъв склад, уважаеми зрители, това. Да, за тук ще ни трябва някакъв код, който ние не знаеме. Тук е много мрачно. Тук са сигурно има изроди. Ето го. Пич. Аз ще заобиколя, бе. Няма да хъба патрони тук. Айде. Добре. Тук. О, добре. Още 15 броя. Сега. Тук някой. Ти. Стой си там, не ставай. Така. 28 патрона, тук бягаме надолу. Че не виждам нищо в тази тъмнина и мога някой да ни... Не! Изрут! Пускай ми крака, бе. Мръсник! Ето, в тъмнината и то ни гепи веднага. Дундио! Къде тръгна? Е! Не! А умира, бе! Не. Това помпа, не, уважаеми зрители, не помага. Ай! Добре. Жив ли още? Йо, то нагля. Падай, ти казвам. Добре. Така, сега тука. Някаква билка ли взех? Така. Дайте ще ги комбинираме освен тия. Или не? Дайте ще ги хапваме по-отделно, уважаеми зрители. Тук нещо. Я! Я вижте, уважаеми зрители. А това е, това е, това е кода за, за това. Най-вероятно. Ето. 9 наляво, 3 надясно и 7 наляво. Това най-вероятно е кода за, за сейфа. Е колко хитро. Ако не бях дошъл тук, в този магазин ли е това, какво е, не знам. Но се чудя дали да хода натам. Или да продължиме насам. А дайте направо тук насам.
последствие, ако трябва да се върнем, ще го ползваме този код. Той е пич. Този пич си се грее там на огъня, нека си стои. А, няма да го убиваме. Не ни е погнал да ни гони, така че сме окей. Тук в този мрак бягам насам. Влизай мацка, така. Тук. Силно се надявам да няма никой. Ти? Ти не си жив. Тука? А, тук има. Ае. Ае, умирай, бе. Изрод мръсен. Не, уважаеми зрители, най-добре е в главата, ама... Не мога толкова да се прицеля до там. Така, тука. А, ето го, бе. Ето го, Маркучо, уважаеми зрители. Добре. Взехме го. Това нещо ни трябваше. Тука. Бележки. Бележките не ги чета аз. А може би трябва да ги чета. О, помпацио. А тук трябва да... Тук ни трябва нещо... За да отвориме веригата. С ножа не може. Добре. Намерихме къде има помпа. Тук. Това какво е? Граната. Да, но ние нямаме място, уважаеми зрители, за нея. Какво мога да направим по въпроса? Тук. Gunpowder. Gunpowder. Добре, ако комбинираме нещо. High Gunpowder. Ааа, добре. Патрони за помпа направихме. И взехме, добре. И гранатата пак няма място за нея. Е, ще оставим така, уважаеми зрители. Поне ще си знаем, че тук имаме граната. Плюс помпа. Евентуално, ако си намериме нещо за рязане. Така, сега идвам насам. Това... Тук какво е? Това е офиса на метрото ли бе? Добре, оттук се навигират явно... Ето, това е някаква карта на метрото. На рейлсите. Добре, и тук нещо друго. Да пропускам? Не. Не виждам нещо, кой знае какво. И какво правим тук? Нищо. Не, ми тръгвам си. Какво правим? Махаме се. Уважаеми зрители. Да. Така, сега. Изрут. Падай. Падай. О, три пъти хедшот. Пада. Няма какво остане. Тук нещо. Вляво, вдясно. Патрони. Идеално. Я презареждай. 19 патрона. А, бързай ти. Да не изпуснеш нещо. Изрод. Мръсен. А те са двама. Аре, падай, бе. Добре. Пау! Хо-хо-хо! То му пръснах главата, уважаеми зрители. Добре. Тука. Доноти некви. Кафенето. А тия не.
Тя може да се събудат. Така. Така. Кухнята. Кухнята само на кухня прилича. Така, билки. Които билки... Само комбинирам, нищо друго. Ние сме на файн. А, ето! Болт кътър. С него мога да срежеме това, уважаеми зрители. И сторич. Бокс. Може да срежеме веригата за помпата. Болт кътър. Аз си го взимам. Може да се наложи да... Така. Тука нещо. Дайте да не изпуснем нещо тука. О, ето. Ние нямам място за патроните. Е, дайте ще оставим нещо в... бокса. Оставаме каквото оставим. Патроните за помпата, че не сме я взели и без това. И ще вземем патроните за пистолета. Че той ми е по-важен сега. Така, тук е друго нещо. Тук. Gunpowder. О, още патрони, добре. Идеално, уважаеми зрители, тук взехме доста неща и мисля да излизаме. Ето готово, уважаеми зрители. Това е Немезис. Изрода, който е пратен да ни убие. Бягай, Джил. Стига бе, изрод мръсен. Но то колкото и да го стреляме... Не! Не замахвай такъв. Колко и да го стреляме, той е почти безсмъртен, уважаеми зрители. Така че най-добрият вариант е да бягате. Като мене. Бягаме. Махай се. Доджваме тука. И сега тук слагаме бързо. Слагаме тук маркуча. Докато тоя не ни е пипнал. Айде. Така. Дай се натам. Изрода мръсен. Това е кътсин, уважаеми зрители. Това ли беше? О! За 19 минути и 19 секунди, уважаеми зрители, 0 дет. Добре, еми това беше. Това беше, уважаеми зрители, всичко от демото на Resident Evil 3 Remake. Еми да, това ще бъде всичко. Ето тук сега имаме трейлърче, което ни показва какво мога да очакваме евентуално от играта. Както казах, представям ви играта в моя канал. И за тези от вас, ако им е харесало, може да си я вземат. Тя вече излязла, нали ви казах, че началото на 2020 излиза играта. Така че представих ви я, ако ви е харесало, може да цъкнете по един лайк и клипчето съответно. Доста екшен, доста чудовища и общо взето основния бос, основния противник ни е Немезис, уважаеми зрители. Това ще бъде всичко от днешното клипче. Ако ви е харесало, може да цъкнете по един лайк, да се абонирате и ще се видим съвсем скоро с някое друго готино клипче. И да,
Това ще бъде всичко от мен, уважаеми зрители. Чао, чао!